nogo, aliás, no, u macie se pa, pravim se skoto mogo. Imam dosta rabita, angažimenti, lei sa prugo mi nej dobra. Le karso kupuva će da gantu politinu, pa se ruvam. I zopšto mnogo mi je rabita. Но въпреки това, с удоволствие много. Обичам да ходя по реката на Бали. Да? Много ми харесва на Бали. Чисто е сухо и бряло. Имам ли време, отивам. А у дома съпругът ми, като има време, днеска за, може би за втори път го извеждам до тук, не може да ходя. Трудно му е ходенето. Трудно е много. Сега се опитаме да ходя малко, да стигнем до някъде. Поне малко се поразходим. И да че обикаля квартал. Но все пак се радваме, че сме вече толкова години и че сме заедно. От колко години сте семейство? 92 ще направя по август месец. Много години станаха. Но това е все пак за нас. Удоволствие, че сме заедно. Каква е тайната? Тайната? Не знам каква е тайната. Може би хубавия живот, който има късне. Аз съм от Петрич, толкова близо. Аз съм работа в здравеопазването 43 години. Петрич дойде той като журналист, как запознах. Без любов, с приятелско общуване, но добри характерите ми. Може би това добро отношение с съпруга ми не ме сближи. И цял живот мога да кажа, че в най-трудните моменти, които съм изгубила, изгубих ми сина си, той беше до мен. Той ми помагаше да гледам на него, съм до сега. И имам още сили, защото знам, че той до мен трябва да се грижи за него. Добре. Дайте един съвет за младите. Да младите, как да поддържат връзката? Да поддържат, да бъдат, да не наунивят, да имат енергия, да се движат, да работят. Това просто засилва, усилва живота. Трябва да има, да се справи с всичко. Да, най-важното е това. Да, здравейте. Сега колежката от Вяра да ми каже. Това е колежка. Здравейте. Така и.